Добър вечер, уважаеми зрители на телевизия СКАТ. Вие сте отново с предаването за култура, образование и религия без маска, а аз съм писателят Стоян Георгиев. Нашата тема тази вечер ще бъде православие и история, а мой гост отново е богословът Георги Тодоров. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер. Така, нашето предаване ще бъде едно своеобразно продължение на разговора ни от 22 юни. Макар че, уважаеми зрители, повечето от вас вероятно са изтощени от емоции около сапунените сериали като Дързост и красота, Любовни игри, Спешно деление, Цената на славата и други подобни, ние с моя гости ви представим едно своеобразно продължение на разговора ни от 22 юни тази година, както вече казах, за българската история и православието поради повишени зрителски интерес. Преди това обаче искам да се обърна към кмета на Бургас и неговите културни сътрудници и служители. Скъпи дами и господа, завърши умопомрачителния фестивал Духът на Бургас, където любителите на рока, на приключенията и просто пиендета и наркомани от цялата страна се събраха на морския бряг и крещяха и танцуваха 3 нощи. Хубаво, ама както казваше Гогол в комедията си Ревизор, то се знае, че Александър Македонски е герой, но защо да се чупят столовете? Защо трябваше половината град да будува под крясъците и стъпленията на рокаджиите, сякаш е някаква лудница? И каква култура ни донесе този фестивал? Единственото ни утешение е, че това все пак не беше чалга, но това беше и единственият плюс. На бургазли не им стигат развлекателните заведения, които ги морят до полунощ с шумотевици и простотията, сега за капак трябваше и да се изсипе цяла България на главите им. Но за това пък община Бургас щяла да получи пари. Добре, ама не е ли много висока цената, господин кмете, на тези приходи? Нали преди известно време по същата странна логика, без малко да не изтипости няколко джами в Бургас, защото Джевдет Чакъров също ви беше обещал пари за община Бургас. Да, парите са важни и без тях нищо не става, но все пак трябва да има някакви разумни граници в тези общински щения. Не може заради доходите на общината, които едва ли ще отидат само за бургазли, както и заради нейните недомислици, последните на сила да се превръщат в бухали, сови или пък в Бонифас сомнамбуловци. И друго нещо ще ви кажа, господин кмети. Този фестивал Духът на Бургас успешно може да се конкурира с дрънчащите из целия град капаци на шахти на канализацията от ремонтираните от вас ударно и предизборно бургаски улици. Освен това, ако смятате, че Духът на Бургас са крясъците на рокаджи и наркомани, дълбоко се лъжите. Само дето трошите парите и нервите на своите съграждани. Но така е винаги, когато с култура се занимават хора без всяка представа за нея. Духът на Бургас, господин кмет, е съвсем другаде. И той вече отдавна е издъхнал от заливащите го талази на псевдокултурата, която вие и вашите сътрудници успешно утвърждавате с всички сили. И накрая, във връзка с заповедта ви за официалното облекло на гражданите в коридорите на община Бургас, ви предлагам да раздавате бални костюми или пък маски, както в Венеция, с надежда да ни устроите и някой друг общински маскарад. Но за да не отекчавам повече уважаемите зрители на телевизия СКАТ, ще минем към нашия разговор и теми с господин Тодоров. И така продължението от миналия разговор, който имаше така доста почитатели и много хора се обадиха така да ни поздравят за нашето предаване. Сега ще продължим с темата за богомилската ерес в България и истината за нея, понеже знаем, че така, докато бяхме ученици и студенти в едно друго време, пък и сега много хора прехвалват богомилството, че било в основата на европейския ренесанс, че това било най-великото постижение на българите. Нашия принос. Да, нашия принос, че учителя Петър Дънов, който се изживява като продължител на богомилството, твърди, че България е паднала под турско робство не за друго, видите ли, ами за това, че прогонила богомилите от собствените си земи, макар че истината, която се потвърждава и от историята, и от сериозната наука, е, че всъщност богомилската ерес е развяла държавния организъм на България до толкова, че всъщност тя е отслабнала, е паднала под османските завоеватели. Общо взето това е. Това са двете мнения по въпроса за богомилството. Да чуем вашето мнение за богомилската ерес. Как е започнала, как се е развила, какво е донесла на нас и на Европа? Първо, може би трябва да кажем нещо за понятието ерес. Да. Защото, за голямо съжаление, много от понятията се изместват от техното собствено значение. Да. Примерно, понятието ерес понякога се казва така. В физиката доскоро се смяташе за ерес, че еди какво си, че, примерно, Вселената е нещо като, извинявайте, че прекъсвам, като съвременната фраза поп-икона, нали? Да. Което е абсурд. Да, която обезмисля понятието икона. Да. Понятието ерес лека по лека започва да се измества от неговото
традиционно значение и започват да му се придават положителни стойности. Ерес в физиката. До вчерашна ерес сега вече се смята за всеутвърдена истина. До вчера беше еретично еди какво си в медицината, но благодарение на доктор Еди, който беше иконоборец до вчера, сега вече той го правят всички. Затова, може би, е хубаво да използваме някой по-неизхабен термин. Примерно да кажем богозаблуждение или нещо подобно, за да се знае за какво точно става дума. Че това не е нещо, което до вчера е било отхвърлено, пък днеска се признава. Богонемили, както каза презвитер Козунов. Да, той точно го е казал. Богомил или по-точно трябва да се нарече богонемил. Много точно го е казал. Ние би трябвало да наречем тези явления или богозаблуди, или може би още по-точно самозаблуди. Защото и поп Богомил, и неговият далечен потомък Петър Дънов са самозаблудници. Това са хора, които заблуждават преди всичко себе си. Те заблуждават себе си в едно нещо, най-вече, в това, че те са важни. И че те могат да преценят. Те могат да съдят църквата, в случая с поп Богомил. То не случайно Дънов е изографисан на икона, както е тук Светата Троица. Почти, да. И на лъже икона, нека да я наречем. Богомилството, това богоизмамничество и себеизмамничество, като всички себеизмамничества, е едно историческо зло за България, не само за България. То се разпространява в Босна. Да не забравяме, че съвременните босненски мюсюлмани, те не са нито турци, нито араби. Това са славянско население, но с богомилско вероизповедание. И когато идва турското завоевание, те приемат исляма от антиправославни чувства. В България богомилите правят също. В България също, но те са много по-малко. В Босна те вземат властта. В Босна ние имаме държава, управлявана от богомили за известно време. В Южна Франция са на ръба да вземат властта и тогава започва ужасяващия поход на Северна Франция, което ги ликвидира физически. Те ги изгарят, изколват с десетки хиляди. Това е подхода на тамошната аристокрация и църква. Процесът срещу Жак Дюмоле, Монсегюр. Монсегюр по-скоро. Но тогава знаменитата фраза, когато невиждано клане, около 10 000 души изколват северофранцузите. И когато им казват, ама чакайте, в този град не всички са катари, не всички са еретици. И уния казват, ние казваш, изколим всички, пък Господ ще разпознае своите. Тая знаменита фраза е до ден днешен. Тя там е измислена. Така че във Франция този кръстоносен поход срещу катарите, албигойците, ги ликвидира физически. В България ние нямаме такъв случай. Това е много интересно, че нашата църква, за разлика от западната, всъщност тогава е измислена инквизицията по този повод. Тя е католическо творение. Тя е католическо творение и много често се прави тази историческа измама, като се прехвърлят деянията на римокатолиците върху православието. И казват, вие сте горили вещици и така. Чакай бе, изгорен ли е един човек в България по този повод? Няма такова нещо. Единственият случай е с Василий Врач в Цариград. Той е в Цариград. И там също трябва да признаем, че процедурата е спазена. Значи той е екзекутиран от императора, не от църквата. Светската власт установява, че той извършва нещо вредно за обществото и го екзекутира. Но не от църквата. Нямаме инквизиция. Ние нямаме инквизиция и тя не може да съществува. На практика срещу богомилство имало един процес 1211 от Борил. Един голям събор. Това е събор срещу богомилите. И по времето на Иван Александър, за който пише Емилиан Станев в Антихрист. Също, но тези събори оборват учението на богомилството. Те не са насочени срещу физическото унищожаване на тези хора, а срещу тяхното изцеляване. Значи, когато ти обориш неговата погрешна заблуда, голям шанс има този човек да се оправи. Не всички сигурно са се оправили. Казахме, някои са останали такива и до идването на османците и много от тях приемат след това исляма и то доброволно, без никой да ги кара. А в Босна го приемат като едва ли не така освобождение
от проблема с православието. Така че това е една доста тъмна страница от нашата история. Всъщност това е, може да кажем, българския срам в средновековната ни история и ние няма нищо добро, което да вземем от богомилството. Като казвам нищо, говорим за тотално нищо. То е само зло. И за мен белег за така погрешната перспектива за осмислене на богомилството е нещо, което мисля, че миналия път коментирахме. Една прочута статия на Петър Мутавчиев за Свети Йоан Рилски и поп Богомил. Той ги слага на кантара, че и двамата носят духа на отрицанието, само че с различни средства. Единия вътре в църквата, като избягва в пустинята, а другия, излизайки от църквата и основавайки ереста. Съвършенно, бих казал, като ересиарх, твърдение. Значи, то не прави чест, бих казал, на един първокурсник по история. Да, ми се ще да поговорим точно за тези два полюса на българската душевност. Свети Иван Рилски и поп Богомил. Точно така. Интересно, че те са съвременници. Те са точни съвременници. Как в едно и също време битуват тези две начала в българския живот, които после го пронизват през цялата му история на практика? Разбира се. Тези две начала, в крайна сметка, ние не трябва да забравяме, че те са продукт на други две начала. Значи, единият е Божия човек, другият човек на дявола, на мрака. Значи, тези сили и стихии винаги са съществували и ще съществуват до края на времената. Съвременните те наречени духовни учения, като това New Age, обявяват, че доброто и злото, т.е. Бога и Сатаната, са измислици на човешкия ум. Има хиляди начини лукаво да бъдем изместени от истината, която Бог сам е преподал за себе си. Самото учение на Христос, което Той е преподал за себе си, то е, как да кажа, не само истинно, но то е непостижимо без акта на откровението. Ако Бог не беше благоволил да ни се открие, ние нямаше да го измислим. С много умоване това не става. Така че това благооткровение е една скъпоценност, която православната църква е нещо като чашата, която го носи през вековете. И ние, които сме православната църква, ние носим Христовата кръв и Христовата плът в чашата и пренасяме през тези 2000-летия това велико достояние на човечеството. Но врага на човешкия род, той не спи. Той също работи. Той също има свои съработници. И винаги ще ги има. И когато Светия Дух вдъхновява един Свети Йоан Рилски да тръгне по правия път към Бога, по същото време лукавия дух намира свой проводник и го вдъхновява да тръгне по правия път в обратната посока. Извън Бога, извън църквата. И винаги има много логични аргументи. Сега, какви са аргументите? Примерно в случая с поп Богомил. Пътя към ада е послан с добри намерения. Винаги. И с логично. Значи, този човек не е тръгнал с лоши намерения. Този човек е тръгнал с най-добри намерения. Той казва така. Вижте православните църковници какви лоши неща правят. Вижте дори царя какви лоши работи прави. Примерно цар Симеон. Той уж е човек на Христа. Той трябва да проповядва мир, трябва да проповядва любов. А той самия вдига меча и отива да убива свои братя по вяра и свои братя по богосиновство. Това са всичките сме чада Божии. Защо ще убиваш Божието чадо? Ма бил той византиец, нека да си живее византиеца. Ма живеел в Цариград, нека си живее в Цариград, халал да му е. Защо трябва да го убиваш и ти да отидеш да живееш на неговото място? Това е антихристиянско. И един такъв чувствителен човек, какъвто е бил поп Богомил, се е почувствал в известен смисъл измамен в своите... Излъган. Защо? Защото той подхожда, как да кажа, нереалистично към вярата. Значи Христос не е казал, вие ще живеете сред ангели небесни. Ще свърши злото. Аз като дойда, злото ще свърши. Ще има мед и масло. Рай ще настъпи. Не е казал такова нещо. Той е казал, ще ви гонят, ще ви бият. Винаги ще има зло тук. Така ще бъде. Това е предрекал. И човек, ако не е трезв, ако не е мъжествен, ако не е бистър в погледа си, а е някакъв витаещ или абстракционист, някакъв, който смята, че хората са някакви абстракции. Или както са Маркс и Ленин. Мечтател някакъв, нали? И той вече вкарва в своята мечта
Утопията. човечеството, една утопия. Точно такъв утопист е Поп Богомил. Чист утопист. Такъв е Дънов по-късно. Такъв е и Дънов. И когато той вижда, че неговата утопия не съвпада с реалния свят, вместо трезво, като всички останали истински хора, да каже да, злото съществува, и в мен съществува, и в ближния. Това не е нещо ново. Дайте да видим как да се борим с това зло. Аз да се освободя от него първо себе си, па тогава да оправим хората и Вселената и така нататък. Той казва не. Църквата не е достойна за мен. Света не е достоен за мен. Аз съм по-добър от всички. Аз съм чист. И в богомилството се създава едно абсурдно деление на хората. Имало два вида. Едните били съвършени. Да. Посветени, оглашени, съвършени. Да. И съвършени. Да. Абе, кой е съвършен? Никой. Никой не е съвършен. Кой може да каже, аз съм от кастата на съвършените? Само папата, той не погрешен. Само папата е съвършен и Поп Богомил неговите приближени. Не става така. Това е утопия. Това е една социална утопия, една религиозна утопия и като всички утопии, тя е убийствена. Тя винаги убива всички свои верни последователи. Тя ги убива духовно, преди всичко. В някои случаи, разбира се, и политически, и физически, но важното е духовното. Те могат да си умрат в леглото, обаче душата му вече е убита от това, че той, на когото Господ е поднесъл чашата за собствената си кръв, той е обърнал гръб към тази чаша и е казал, не ме интересува Христос в Светия Дух на църквата, а ме интересува този Христос, който аз ще си сътворя по мой образ и подобие. Това е, разбира се, гордостта. Значи всички тези основатели на ереси са болни от една и съща болест. Гордостта. Тя е всъщност първия грях. Тя е първия грях. Поради който сатаната е отпадал. Сатана е отпадал от небесата. И тази гордост поразява обикновено хората с големи дарби, хората с големи амбиции и може да кажем и много често хората с големи намерения, добри намерения. Затова Достоевски каза, смири се, горди човече. Абсолютно. Защото виждаме какво става с граф Толстой. Името им е Легион. Жив пример. И Толстой, но и Мартин Лутер тръгва с добри намерения. Вижда папата какви престъпления очевадни прави. И вместо да каже, чакай сега, той бърка. Да видим. Той го разбира на смъртния си от тази грешка. Мартин Лутер. Разбира го, обаче надобил такива попари, които както и Ленин също на смъртния си да разбира грешката. Така че имаме ли богоизмамничество, винаги преди това имаме велико самоизмамничество и винаги диагнозата е една и съща. Мамиш себе си, че си по-добър от църквата. Че си нещо извън. Че си по-добър от светците. Теорията на Разколников. Общо взето е така. Щом си по-добър от църквата, щом си по-добър от светците, щом си по-добър от Бога, значи си хлътнал много дълбоко и може да кажем почти неспасаем. Който се изживява като по-добър от църквата, от светците. Това е в основата на всички съвременни, те наречени духовни учения и секти на практика. Видим някой, който е по-добър от Бога, значи сме сигурни на кого служи. Имаме един учител съвършен или гуру, който е божествен. Появи ли се съвършения гуру, край. Както наскоро печата. В нашата преса писаха за един гуру, който само с слънчева светлина живеел. Има такива. Има такива и винаги ще има до края на света. Тези съвършените, като на Поп Богомил съвършените, самозабравилия си човек изпада в така наречената прелест. Значи той се самопрелъстява. Разбира се, казвам самопрелъстява, него го прелъстява врага. Врага на човешкия род. И какъв му е коронният номер? Да представи неговата воля за твоя воля. Ти си мислиш, че ти избираш това. Всъщност избира твоя невидим ментор, който ти внушава определени идеи, ти ги мислиш за свои, мислиш ги за добри и всъщност ти си в крайна сметка една марионетка, една мишка, с която си играе по-големия от теб, по-силния от теб. Той ти внушава, че си съвършен, ще станеш аскет. Някои от тях са наистина аскети тотални. Ние ни пие, гледа в една точка, брахмачари от край до край, но в крайна сметка кому служиш? На Христа или на Антихриста? На Светия Дух или на Лукавия Дух? Това е. Ако не служиш на Светия Дух, т.е. на истинската църква, ти задължително служиш на другия. Той Достоевски така казва. Човешкото сърце е арената, където се бият дявола и Бога. И това е постоянна битка. Абсолютно.
човек няма избор. Той или в едната посока, или в другата. Средно положение или неутралитет, както в политиката, няма. Не е възможен. Да. Не е възможен. Това е така. Освен това, ми се ще да поговорим и за дановизма и за тайното лице на дановизма, като продължение на богомилство. Да. Само няколко думи. Аз наскоро четах една книга на Боян Боев за богомилите и за дановизма. Каква е връзката там между Значи, връзката Дънов и богомилство? Е много ясна. Техният баща е един и същ. Техният учител е един и същ. Техният вдъхновител е един и същ. Лукавия дух. Оттам нататък историческата връзка е по-скоро съчинена от дановистите. Нали? Защото пряка връзка няма. Нали, примерно, богомилите да са чакали 1000 години, за да дойде учителя Дънов. Нали? Това не може да стане. Но духа, лукавият дух, който е битувал в тях, той не може да изчезне. Той ще бъде сразен в края на времената. Христос ще го убие с дъха си. Това не го казва Библията. Но до тогава той няма да изчезне. Така че той винаги намира своите хора. И в лицето на Петър Дънов той намира поредния самоизмамник. Поредния възгордял се. Поредния съвършен. Нали? И понеже людите са така склонни да служат, да вярват и когато те са разочаровани в църквата, а такива хора има, по ред причини, исторически и така нататък, когато те са разочаровани в църквата, понякога са разочаровани от един единствен свещеник, който е лош пример. И заради наш Илия намразва Свети Илия. Това е масово явление. Масово явление, това е болест. Това е болестно състояние. Значи, наш Илия си е наш Илия, Свети Илия си е Свети Илия. Да, този свещеник може да те е измамил, може да те е обидил, може да те е отвратил. Той си е той. А съвсем друго е църквата. И тези хора, които са били разочаровани от отделни свещеници, от епископи и така нататък, те продължават да търсят Бога. Те не спират да търсят Бога. И лукавия ги финтира. Им казва, ето видяхте ли какво е църквата? Какво е църквата? Този тук свещеник, нали, какъв мошеник е или какъв еди, какъв си, нали? Следователно, не е тук истината, а ето там има един човек, благообразен, добър, посреща слънцето, на цигулка свири, ходи бос по тревата. Какво лошо? Какво лошо? Какво не му харесва? Наскоро, преди няколко години, един дановист възрастен замръзна, си умря на върха, докато посрещаш слънцето, човек. Да, има и безброй такива случаи, но за мен за оплакване са те, които не замръзват. Те, които щастливо играят паневритмия. Това са живите мъртъвци. Значи, това са зомбирани хора, това са хора, на които им е подменено най-важното. И това е най-лошото, че тези хора не са плътски хора. Не са хора на лапането. На удоволствията. Не са хора на плътта. Това са хора, които искрено търсят Бога. Но лукавия гросмайстор, той играе на милиарди дъски едновременно. Нали? Той е такъв гросмайстор, че ние всички взети заедно сме нула пред него. И за всеки той има собствен гамбит. Един ще жертва царица, на друг ще жертва двата топа, на друг ще жертва всички фигури. И ще го матира с една пешка накрая. Нали? Обаче винаги матира, крайна сметка, защото е гениален, свръхгениален. И за всяка риба той има собствено емче. Знае на какво кълве. Тая кълве на червей, тая кълве на муха, тая кълве на еди какво си. И тези, които търсят чистота, светлина, нали, за тях е създадена отровата на Дънов. Нали. Те, които търсят лапане и пиене, за тях друга отрова. Тантризъм. Те, които търсят черни енергии, за тях се прави heavy metal рок. Нали. Те, които търсят друго, има друго. Но има една група хора. Нормални, така нататък. Има една група хора, които търсят природа, мир, тишина, нежна музика. За тях е измислена отровата на дановизма. Значи в аптеката на лукавия има всички възможни отрови пакетирани. Нали? И само
Нали? Той ще дадем на ония, той ще дадем на ония. Така че дановистите са определен строй, тип мислене, нали, които са хванани с тази специална отрова. Разбира се, начало с самия Дънов. И той бил такъв търсач. Да. И той бил такъв утопист. Мегаломан, разбира се. Да. Помислил, че той е следващия месия след последния месия и единствения, който е Христос. Значи след Христос има нещо много важно. Да, те учениците му са очаквали да възкръсне Дънов, обаче естествено, че не е възкръснал. Ние знаем от самия Бог в Свещеното писание, че след като дойде месията, вече няма да има пророци. И всеки, който претендира, прояви се един прекрасен човек, със страхотни дарби, от велик по-велик, духовен от всякъде. Той трябва да каже спрямо Светия Дух, кой е той? Да. Спрямо църквата, кой е той? Кой си ти? Ти монах ли си? Духовник ли си? Ръкоположен ли си? Владика ли си? Певец ли си? Четец ли си? Кой си ти в църквата? Мирянин ли си? Ако си мирянин, кой е твоя духовен старец? При кого се изповядваш? В коя нория си? Нали? Да. Ако ти си извън съборността на Светия Дух, наречена църква, тогава няма нужда от повече въпроси. Ясно на кого служиш? Диагнозата е ясна. Да, да. Така че Дънов, излизайки извън съборността на църквата, сега разбира се, вътре в събора на църквата, ти можеш да критикуваш. Да. Ти можеш да предлагаш. Да кажеш, ма вижте какво, тази практика не е добра. Да. Нашият свещеник тук прави лоши работи. Да. Отиваш в настоятелството, искаш извънредно събрание и казваш, той е свещеник, нарушава основни християнски принципи. Ние не можем повече така да търпим, да го изобличим. Да. Първи път му казваш, втори път насаме, след това пред общността. Да. След това докладваш на по-високата институция. Казваш, този човек не разбра от дума. Нали? Да. Нали? Ти имаш всички права вътре в църквата да изявиш и мнение и всичко останало. Но вътре в църквата. Да. Излезеш ли от църквата в всички свои блестящи програми, лозунги, ти си оставаш един отровен боготърсач, но намерил другия. Търсил Бога, но намерил другия и това е най-старата история на света. Да. Значи това, което пише Емилиан Станев пак в същия роман Антихрист, че докато голите мъдреци гледат небето и търсят дявола, той е в ума, сърцата и в кръвта им. Тоест той действа чрез тяхното съзнание. Без да знаете. Да, без да знаете. Това е най-коварното нещо, което той може да извърши. Даже аз в едно мое предаване имах един видеоматериал, където един така богослов и психолог казва, че най-големият артист е сатаната на практика. Да. Холивуд е нищо пред него. Не. Така, сега се ще да минем на една друга тема. Знаем, че българското възраждане е наречено най-българския период в нашата история. Но във вашата книга, която миналия път посочих, още един път ще я посоча за уважаемите зрители, България, православието, историята, в нея вие пишете за едно тъй наречено дълбоко възраждане, което предшества така с един период от около 100-120 години. Паисий Хилендарски, неговата славено-българска история в 1762 година и най-ярката фигура от това дълбоко възраждане е свети Пимен Зографски, на чието име в бургаския квартал Крайморие на 1 юни беше направена копката за църква на първия храм, посветен на свети Пимен Зографски. Сега ми се ще, уважаемите зрители на СКАТ, да чуят нещо повече за това дълбоко възраждане, за свети Пимен Зографски, как той успял да пресече така атаката на римокатолицизма в българските земи в края на 16 и началото на 17 век. Тази история е много интересна, включително и с това, че за разлика от съвременните политици, медийни звезди, които може да кажем, че по-голямата част от тяхната дейност е да говорят за себе си, значи пиар. Много шум за нищо е тяхната работа. Да. Значи ако ти примерно си рок-звезда, нали, 30-40% от твоята дейност е музикалната, 60-70% е пиара. И той българският премиер в момента е дълго разказва. И политиката е същото и така. Лесно е да намериш факти за такива хора. Да. Защото те самите ги произвеждат. Доколкото има, те ги произвеждат 2 пъти повече. Да. При светците, особено монасите, отшелници, какъвто е свети Йоан Рилски и свети Пимен Зографски, там е обратното. Те
тяхната история е вътре. Нищо не се вижда отвънка. Отвънка ще се сблъскаш с него, няма да разбереш, че е Йоан Рилски, че е великият светец. Толкова скромно старче, незабележим, нито се хвали, нито тръби за себе си. И ние поради тази причина сме пропуснали да видим такива гигантски личности, като Свети Пимен Зографски. Значи той нарочно се крие. Това е характерно, между другото, и за старобългарските писатели. Много от иконописците не се подписват. Какво знаем за Чернолизец Храбър? Нищо. Той не иска да знае. За презвитер Козма. Той не иска да знае. Нищо не знаем за това. Той от скромност нищо не казва за себе си. И поради тази причина, за да се извлече неговото огромно дело от опита му да скрие себе си, ние трябва да извършим огромна криминално-изследователска дейност. Значи като Шерлок Холмс, ние трябва от най-малкия факт да възстановим цялото. И, слава Богу, че тези факти има. Тези факти, впрочем, не са никак малки. И, почвайки да ги съпоставяме, един след друг, след трети, се получава наистина едно грандиозно дело. Значи, в неговото житие, житиеписец се казва, че той е въздигнал 300 църкви и 15 манастира. Сега, почти всички изследователи казват, тук има някаква грешка. Не е възможно. Значи, един манастир да въздигнеш... И Колев-ичето не може да го направи това. Да, това е абсурд. Това не може да стане. Нещо е сбъркал писателя на житието. Обаче, ако почнем да борим манастирите, въпреки кърджалийство, далийство, нови времена, срутване, нали, ние може да ги съберем 15 до ден днешен оцелели. Свързани с него. Аз дори мога да ги изброя. Що се отнася до църквите, сега не са чак толкова много оцелелите, но там имаме няколко причини, че те не са оцели. Сега да не влизаме в подробности. Една от причините, впрочем, е, че в 19 век тези църкви са много малки вече за порасналото самочувствие на българина и българите просто ги събарят и строят нови. И много често нищо не остава от старата църква. Така че навсякъде, като имам църква от 19 век, тя не е измислена в 19 век. Значи, той село е българско, християнско, то не може да не е имало църква преди 19 век. Просто са направили по-голяма. Направили са по-голяма. Ако се копае в центъра на сегашната църква от 19 век, ще се намери отдолу основите на старата, това е сигурно. Впрочем, също нещо и в Зограф. На хълма също Зограф, където е църквата от 19 век, е имало църква от Свети Пимен Зографски. Ние за нея знаем от една единствена случайно оцеляла приписка. Той пише: тази година ние ходихме в Зограф и възводновихме църквата на хълма. Ако не беше тази приписка, този ред, и нямаше да знаем, че там е имало църква. Сега обаче, понеже знаем, ние можем в старите щампи да видим в ъгълчето, че тая църква е нарисувана, Пименовската. Тя не е като сегашната с купол, тя е без купол. Явно е старата църква на Пимен, за която той пише. Така че можем лека по лека да възстановим неговото дело. А неговото дело е много интересно, защото той прави нещо, което е нетипично. В началото всичко е както и при Йоан Рилски, както и при Йоаким Осоговски, Гравилец, както всички учелници. Всички са по един и същи модел. Това е модела на царския път към Бога. От ранно детство тръгваш към Бога и продължаваш да вървиш по правия път. Не се отклоняваш ляво и вдясно. Най-трудният път. Това е пътя на отшелника. Той е отдал целия си живот на Бога. Така е и със Свети Пимен. Той се учи при един велик светец в София. След това умират майка на баща му, той остава сирак, раздава всичките си имоти на бедните и заминава директно в Атон. И там минава по всички духовни етапи и стига до, може да кажем, най-високото състояние на монаха, когато вече той дори вече и манастира, така да се каже, е прекалено светски за него. И той се отделя в една пещера, впрочем, близо до пещерата на Свети Козма. И там, като Йоан Рилски, по същия начин, вече цял ден само в диалог с Бога. Оттам нататъка него нищо повече не му трябва. Той човек е постигнал целта на своя живот. Да влезе в пряк диалог с Бога и да пребива в този диалог. В постоянно благообщение. И тук става нещо, което е нетипично. Той напуска това състояние и се връща обратно в София, родната си София, в България. Разбира се, той не го прави по собствена воля. Явява му се Свети Георги и му казва: така и така, ще отидеш там и ще се вземеш с мисия.
ще станеш пастир на стадото. И каква е мисията? Мисията е да въздига храмове, да въздига манастири, да проповядва на народа християнство, да възражда християнството в България. Тоест, това е едно своеобразно, дълбоко възраждане. Това е едно истинско възраждане, защото ние трябва да вникнем в понятието възраждане. Това е много важно. Да. Какво се възражда? Дали се възражда светското, или Божието, или и двете? Да. Значи, ако се възражда само светското, Европейски ренесанс. това е европейски ренесанс, това е политическо движение и така нататък. Антропоцентризъм. Да. Ако се възражда обаче Божието, това вече е истинско възраждане. И то е дълбоко, защото то е вътре в човека. То не е в неговата външна политика, в военно дело, в революции, нали, въстания и така нататък. Не. Вътре стават събитията. Дълбоко в човека. И тези неща са много по-трайни и много по-стойностни. Да. И Свети Пимен точно това прави. Значи той тръгва и проповядва на хората, на българите, Христа. Да. Той какво друго да им проповядва? Да. Той, Христос е всичко. Той им дава и слово, и образ, и морал, и начин на живот. Пътя, истината и живота. Абсолютно, да. Тоест, той проповядва Христа. Но, ако продължим изследването, какво става всъщност в неговата проповед, ние ще видим в житието, което е много кратко, не е чак толкова подробно, защото неговият ученик, който пише житието, той не го е следвал през цялото време. Да. Той го следва от Зограф, и то в късния му период в пещерата, до Черепишкия манастир. Да. Излиза да остава там. Да. Защото за другите манастири той говори много смътно. Да. А за Черепиш по-подробно. Явно там е останал негов ученик. И от малкото данни, които дава за другите неща, ние научаваме, че Свети Пимен действа в Софийска епархия, в Видинска епархия, в Доростолска епархия. Ама ти за отиш от Доростолска епархия, минаваш през Великотърновска. Да. Значи, Видинската, Великотърновска, която покрива и Ловешка и така нататък. Тоест цяла Северна България, включително Доростолска, тя включва и до устието на Дунава. Да. Днешната румънска Добруджа. Значи цяла Северна България е обхваната от него. Освен това, Софийската е огромна. Тя включва тук и Кюстендил и всичко останало. Освен това, по други сведения, извън житието, аз казвам, той не го е следвал, ученика му и не е знаел за това. Но, по други сведения, той е работил в Македония, на брега на Преспанското езеро. Това е Охридската архиепископия, която е автономна. Тя е отделна, огромна църква, дори с ранг едва ли не патриаршия. Самата София по това време минава временно към Печката патриаршия, която е сръбската възобновена църква. Значи станаха много. Значи отде са на територията на Цариградската патриаршия, което е Атон. Това е за един период от около 15 години. 20 години, да кажем. Но в църквата, както и в армията, не може един лейтенант да гастролира в 15 полка, а генералите да не знаят. Такива импровизации не може да стават. Значи, Охридският архиепископ е знаел за неговото дело. Печкият архиепископ е знаел за неговото дело. Софийският архиепископ е знаел. Търновският митрополит е знаел. Доростолския, Видинския и Цариградския патриарх. И много станаха. И османската власт. И османската власт задължително. Тоест, неговата мисия не е импровизация на един добър човек, който тръгнал и така. Това е една геополитическа мисия. И питаме се първо, защо пък точно тогава започва тази геополитическа мисия? И като подредим местата на неговото дело, ние много лесно, и като видим датите, разбира се, си отговаряме директно. Може би в деня, в годината сме сигурни, но може би в деня, който той стъпва в София, тук стъпва и Кумчо Вълчо. И католическия мисионер. Католическия мисионер Петър Солинат дошъл като вълк в овча кожа да проповядва и той Христа. Чакай бе, тук не е Австралия или Папуа Нова Гвинея. Тук всички са християни. Къде си дошъл? Значи, хубаво, дошъл си да разпространяваш Христа. Като компенсация на атаките на протестантството, те са решили да се разширят влиянието. Ама питам се, защо католиците, като идват в България, не мисионерстват прямо турците, които са мюсюлмани? Той не се занимава с мюсюлманите.
а се занимава с християните българи. Да. Явно неговата цел не е Христовата проповед, а кражба на души. Да. Така че римокатолическата мисия в края на 16 век и 17, която продължава, има за цел империалистическо разширение на римската църква на изток. За сметка на православната. За сметка на православната. Да. Това си е направо студена война. Да. Истинска студена война се води за завладяване на души и оттам и на територии. И какво прави свети Пимен И Зографски свети в Пимен тази Зографски, проповядвайки Христа, той отива в селата, в градовете и проповядва истините на вярата. Нищо повече. Да. И хората, които го слушат, си въздигат църквите. Значи във всички страни, през които е минал, те си дигнали църквата. Да. И така стават тези 300 църкви. Да. Той не ги е вдигал като Колю Фичото, нали, с мистрията, И 15 а с дух. Да. Да. И тези хора, когато след това дойде католическия и почне да ги зарибява, те не поемат. Да. Като много интересно, че ние в житието на Свети Пимен нямаме една думичка по този въпрос. Да. Във всички български архиви нямаме една думичка. Да се каже някъде, православните мисионери оказаха противодействие на римокатолическите. Няма такова нещо. Защо? Единствените сведения, които имаме по този въпрос, са в римокатолическите документи. Да. И те са много интересни. Да. На Ватикана, да. Те си признават. Да. Петър Богдан, който им е, може да се каже, така, троянския кон. Нали, той е българче, пратен в Рим, индоктриниран и върнат обратно, за да приобщава българите към Рим. Да. И той в един доклад, който пише на своите началници, пише: българите, казва, щяха да станат великолепни, казва, християни. Стига да не бяха, казва, много дълбоко затънали в тяхната ерес. Православието. Православието било ерес. Което фактически крадеца вика, дръжте крадеца. Това е похвално слово за Свети Пимен Зографски. Да. Значи, това, че са дълбоко хлътнали в православието, означава именно дълбокото възраждане. Да. Значи това са хора просветени. Когато дойде един от Рим с пари, значи, да не забравяме, кога идват тук римските мисионери? Когато църквата е в най-тежко положение. Когато тя няма пари. Когато тя няма власт, която да я подкрепя. Когато тя няма престиж, защото нито открила Америка, нито пътува до Китай, нали? Няма кръстоносни Няма кръстоносни походи, няма армади, няма уръдия, нали? И идва тук един от Рим. И казва: ай, момчета, аз ще ви пратя там в великата страна. Да станете учени, стипендии ще ви дадем, Сорос ще ви пратим, нали, така нататък, нали? И нашите момченца амбициозни биха се хванали. Нали? Ама не се хващат. Както се хващат днеска на свидетелите на Йехова. Абсолютно и на много други. Така че това е един изключително интересен пример, как един мисионер, и казваме един, той е по-скоро, може да кажем, емблематичната фигура. Имало и много други покрай него, но той успява да въздигне около зоната, където те стъпват. Те стъпват в Чипровци, понеже там има саксонски родари, които са си германци, и там тяхната проповед върви. Покрай тях, разбира се, и някои българи се съблазняват, защото им предлагат прекрасни условия. Най-вече чрез училищна система, и то в Рим. Това е много съблазнително. Кариера да направиш, станеш големец. И около Чипровци се оформя една, да го накажем, заразена територия. Около тази заразена територия имаме санитарен кордон. Значи това е Черепишкия манастир, на входа на Искърския. Това е като, може да кажем, като военна мисия. Значи фортове на всички невралгични пунктове. На входа на Искърския пролом, Черепишкия. На изхода Куриловския манастир. Или обратно, ако гледаме от София. На входа Куриловския накрая. Нали? Защото комуникациите минават оттам. Ако иска да тръгне Петър Богдан за София да проповядва, той трябва да мине при Искърския пролом. На входа го чака Черепишката крепост, на изхода го чака Курило. Сеславски манастир, Дъргалевски манастир. Суходолския брани южните части на Балкана, за да не мине оттатък. Значи мисията в крайна сметка е успяла. Мисията на Свети Пимен успява, а на Петър Богдан и на Петър Солинат не успява. И Петър Богдан, който се води софийски архиепископ на римокатолиците, пак в едно свое писмо, пише така: когато отишъл в София, неговата столица, уж той, нали, Софийски. Там той разполага с един параклис, който е освен това неосветен, с размери 10 стъпки на 6 стъпки,
който обаче бил заварен от времето на дубровнишките търговци. Да. Те са си католици хората, имат си свой паракис. Да. Общото число на енорията му е 50 човека и 8 деца. Да. А казва, схизматиците, т.е. православните, са 25 хиляди. Да. Това ако не е провал, значи той има 58 човека с децата, Да. нали? А отсеща са 25 хиляди души. Така че за мен католическата мисия в България се проваля и част от заслугата е именно на свети Пимен Зографски, на неговите сподвижници, на неговото дело. И ние трябва да осмислим нашата история, защото тази мисия, тя не е изолирана. Да. Значи, римокатолиците, края на 16 век, започват атака по целия фронт срещу православието. Да. Значи, от Литва, Да. Украйна, Балканите до Иерусалим. Да. Тотален дранг нах Остен. Класически. Дранг на хоста. Да, класически. По всички територии. Атака срещу изток. В северната част те имат успех. Да. В Украйна и в Литва те имат голям успех. Така наречената Брестска уния. Да. Нали? На Балканите провал. Фиаско. Фиаско. Да. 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 Просто не пробиват тук. Добре, сега ми се ще, понеже времето, както винаги, неусетно лети, разговорът е много интересен. Ми се ще да кажем така няколко думи за двама изявени български духовници, които са останали в нашата история. Преподобни Паисий Хилендарски и преподобни Софроний Врачански. Нещо да каза тяхното дело. Накратко, защото те са известни фигури и ще продължим с нещо. Те са, може да кажем, последователи на свети Пимен Зографски. Да. Значи през турското иго, Разбира се, може да прибавим и еросхимонах Спиридон от Габрово, който също 30 години след Паисий пише история славена. Точно така. Но което е интересно, че има връзка между делото на свети Пимен и делото на преподобния Паисий Хилендарски. Да. Значи през турско време България не остава без столица. Да. Значи нейната столица са трите велики манастира. Рилския, Зограф и Хилендар. Да. И в тази българска столица, особено Зограф Да. И Рилския, Хилендар по-късно става български, свети Пимен, това е много важен аспект на неговата дейност. Значи той, когато иска да пробуди духовно, да възроди българите, той може да кажем, че може да е и първия дори, който въвежда патриотичната тема. Да. Защото в неговите храмове, значи в Сливнишкия манастир на брега на Преспанското езеро, за в пръв път са изобразени светите седмочисленици. Да. И български светци също. И българския светец Свети Николай, който му е градски от София. Да. Той може дори да е присъствал на неговата гибел, на Свети Николай Нови Софийски. Убит от турците. Убит от турците. Пимен е бил тогава, може би, младеж на около 12-13 години. Вероятно е присъствал на екзекуцията. Да. Нали? И в Сеславския манастир имаме галерия на български светци. Да. Съзнателно търсени. Да. В Добърско се появява пак Свети Николай Софийски. Тоест, Паисий Хилендарски, той ходи, разбира се, и в Зограф. Там черпи много сведения. Той не може да не е бил свързан с тази традиция. Защото тази традиция е осъзната веднъж в 16-17 век от свети Пимен като инструмент за противодействие на външната инвазия, да речем. Да. Очевидно, това е било осъзнато, че народността, патриотизма трябва да се използват. Да. И тази тема, през неизвестни за нас, но неминуемо съществували посредници, връзки, стига до Паисий Хилендарски. Защото дори Паисий, ако погледнем в историята, и ще им че има предходници. Да. Нали? И има един такъв принцип в нещата. Значи, куче се ражда от куче. Да, дърво без корен няма. Да. Не може Паисий да падне от Марс. Да. Дали? Той от някъде има свой духовен учител и така нататък. Той, разбира се, е неизвестен. Той е някаква традиция. Това е традиция. Връзка, и то си личи. Факта, че в неговата история славнобългарска той пише такова житие на Пимен Зографски. Да. Това никак не е случайно. Той пише и за Кирил Методий отделна глава, и за българските светци, и за темата. Иван-Рилски. Фактически първият списък на българските светци, като български светци, е в Паисиевата история. Да. Обаче в иконографската програма на Пимен Зографски имаме де-факто претеча на това нещо, защото това са пак списък на българските светци. Седмочислениците в Преспа и в Сеславци, значи имаме
6 български светци. Нали? Това са списъци на български светци, макар и по-кратки. Да. Но пък за мен това пък иконографски. Значи го имаш в цял ръст, нали? Нещо, което може да запомниш. Така че Паисий пък прави нещо много интересно. Той прехвърля, условно казано, столицата вече от тази, може да кажем, семенна форма, нали? Вече тя отново да се върне в родината и да израсне като дърво, чрез именно Софроний Врачански. Да. Софроний Врачански е много емблематична фигура. Интересна фигура. Той взема фактически семето от Атон, Да. Паисий, и го посажда в България, Да. в Котел. И Котел за около 30-40 години става столица на България. Духовна столица на българското България. възраждане. Да. Много хора се Защото тръгнали. Богоридиевци оттам идват, Гаврил Кръстевич оттам идва, Раковски и така нататък, Бозвелият, после, Георги Мамарчев. Нали? Да. Фактически цялата тази, може да кажем, столична, Берон, Петър Берон. столичната култура на България Да. в първата половина на 19 век е в Котел Да. и някъде вече в, може би, 30-те години тя се прехвърля вече в Цариград. Да. Нали, Цариградския кръг. Нали? Но през Софроний се оформя нова столица на духа на българите в Котел. И всъщност Софроний е този, който проповядва идеите вече сред самия народ. Значи, неговото житие и страдание грешно на Софроний е точно илюстрация на неговата дейност, която завършва бляскаво 1811 година с възванието към българския народ по време на руско-турската война. По време на руско-турската война Софроний се държи Заедно като, с цялото му творчество. се държи като държавен глава. Да, точно така. Той общува с Кутузов, с генералите на руската армия като представител на българския народ. Да, той имал съзнание за лидерство, мисията си, за да. мисията. И, освен това, да не забравяме, той е епископ. Да. Той не е самозванец. Да. Той е епископ. Той има право да бъде Врачански, лидер. Да. Той е всъщност единственият българин епископ. Да. Така че, когато говорим за тези движения, е много важно да се знае кой те прави такъв какъвто си. Да. Значи, ако си самозванец, казваш аз съм, чакай сега, кой те е направил това, което ти претендираш? Както и ресиархите. Да. Не само ресиархите. Дори един Раковски, нали? Кой е той? Кой го легитимира? Нали, той има характер, таланти, нали? Добре, но кого представляваш ти освен себе си? Можеш ли да ти кажеш, аз съм представител на българския народ? Кой те упълномощил? Май никой. Тоест, ти си самозванец. Велик, гениален самозванец. Нали? Епископ Софроний Врачански не е самозванец. Той е княз на църквата. Той е епископ. Епископството е максималният духовен сан. Така че той е избран от една не само легитимна институция, но от една всеобхватна институция. Целият български народ е член на църквата. Да. Така че, бидейки епископ на църквата, той е представител правомощен. Да. Не като патриарх, да кажем, нали, съвсем пълната, но в една много висша степен, в каквато никой друг преди и след него не е. Чак до освобождението. Да. Всички останали малко или много се легитимират чрез своите приятели и самишленици. Да. Ама приятели и самишленици имат и наркоманите. Да. И те могат да съберат 5000 души и да се закълнат, нали, за някаква си твоя идея. Нали. Това не е упълномощаване истинско. Истинското упълномощаване трябва да бъде наистина от целия народ. Да. Или чрез избори, или както и в църквата. Чрез всеобхватността на църквата и нейната система за иерархично издигане. Така че свети Софроний Врачански е изключително интересен в чисто така иерархичен смисъл. Да, да. Сега, преди да продължим разговора, ще помоля колегите да изпишат телефоните за връзка с студиото за коментари по темата и въпроси към моя гост. Ние ще продължим с една изключително интересна тема. Българския Великден или страстите български, както беше писал Тончо Жечев в своя фундаментален труд, или схизмата и нейните последствия. Какво ни донесе българския Великден? Триумф или поражение? Или двете едновременно? Или, както вие казвате, тактическо постижение, стратегически провал? Точно така, за съжаление. Значи, какво се случва на 3 април 1860 година или малко преди това, ако искате да поговорим? И малко преди това, Да. но и особено на тази дата, Българският Великден. на тъй наречения български Великден, се случва за мен първата или главната българска национална катастрофа в новата история. Защо? Защото българските претенции са били нелегитимни или не? Те са абсолютно легитимни. Българите имат легитимни права да имат автокефална църква. Да. И тези права са доказани
блестящо от Гаврил Кръстевич, когато са ги обвинявали българите, че така, всичко това е доказано. Българите имат абсолютно легитимни права на автокефална църква. Независима църква. На независима църква. Били ли са те подложени на грозен натиск от страна на голяма част от гръцкото духовенство? Не цялото. Тук трябва да внимаваме много. Защото Паисий Пловдивски, който не е българин, а е грък, е на страната на българите. Да. И други имало такива. Не бива да забравяме това нещо. Но голяма част от гръцкото духовенство била ли е тогава антибългарски настроена? Разбира се, че е била. Нали? Както и Иерусалимския патриарх Кирил II за Богото. Той пък е от големите изключения. Именно. Да. Той си е грък от островите. Той там нищо българско няма. Е за българската Обаче кауза. е за българската кауза. Да. И той жертва патриаршеския си трон за българската кауза. Да. Нали? Да не кажем, че и живота си. Да. Той умира много скоро след това. Така е. Фенер, Цариградска патриаршия, е била ли на антибългарски позиции? Разбира се, че е била. Да. Това до тук вярно. Да. От тук нататък вече как ние трябва да реагираме на това нещо? Имаме различни опции и варианти. Да. Ние избираме не най-добрия вариант, а един от лошите варианти. Избираме и може би много по-лоши, нали, ако почнем да си ги измислиме, но това е един от твърдо лошите варианти. Да. Защо? Защото нашите това не могат да разберат тогава. Нещо много просто. Времето работи за българите. Да. Това е достатъчно само да погледнем сухите факти, статистиката. Да. Да кажем, 830 година, да. 400, 50, 60, 70. Да видим какво става в България. И какво става в Гърция. Да. И какво става в Цариград. Да. И да видим, че времето работи за българите. Значи, българската графика е една възходяща линия. Значи, колко храма български има? 300, 400, 50. И ще видим, че храмовете никат като гъби. Да. Колко училища има? Нови училища. Колко даскали, преподаващи на български язик и колко на гръцки. Значи, ако 300 година са били, кажем, 50 на 50, 70-та година са 1000 на 20. Да, нали? в полза на българите. В полза на българите, да. Времето работи за българите. Те се усещат силни. Това всъщност им изиграе лошата шега. Да. Те се усещат прекалено силни. И хубаво, силни са, това е факт. Да. Но тук те правят една голяма грешка. Да. Избързват. Да. Времето те работи за вас. Колко български епископи имало 300 година? Българите винаги избързват и после ума идва късно. Да, това е, да. Ето днеска в случая с инцидента с Бойко Борисов е показателен. Така. И вместо да кажат, добре, Цариградска патриаршия в момента не е готова да ни даде автокефалия, самостоятелност. Обаче това не е добре, понеже ние така. Те са имали пари тогава, Богориди е бил главен съветник на султана, имали са страхотни връзки. И да кажат, айде, нали? Имали са тъй нареченото лоби, ако може. Страхотно лоби са имали. Точно тогава са имали непобедимо лоби. Да. И те го използват, но не го използват за това, което трябва. Да. И тук те са могли да кажат, добре, хайде, нали? Временно няма да се съгласим, няма да получим автокефалия. Обаче дайте ни нещо. Да. Искаме 5 българи да станат епископи. Виждаш ли? Да. Да станат епископи и то на епархии, а не епископ генерал без армия. Да. Искам Пловдивския митрополит да е българин, да. Търновския да е българин, Софийския да е българин. Иначе няма да се делим. Оставаме си под егидата на Цариградския патриарх. Трябва известна дипломатика и стратегия. Те тогава вече почват да имат няколко епископи. Значи имат Антим Видински, имат Иларион Макариополски, имат Иларион Ловчевски. Пловдивския, който е грък, минава на българска страна, те започват да оформят едно стабилно, де-факто един синод. Да. И, добре, ама тези владици, нека да натрупат опит, нека да знаят как се управлява. Нали? Защото, да кажем, Иларион Макариополски, той е генерал без армия. Той не управлява епархия. Да. Той така е ръкоположен при тези условия. Да. Дайте му епархия. Да. Дайте му да управлява Търново. Да се опраска малко като лидер, да знае за какво става дума. Защото едно да си в Балкана да стреляш, друго е да управляваш държава. Да. Или епархия. Така че българската църква е имала нужда от 10 години да няма автономия. Или автокефалия, а да има период на натрупване, на добиване на опитност. Абсолютно. Да. Защото точно по това време руснаците минават от равна позиция към пробългарска. Граф Игнатиев минава към българите, защото гърците почват да
минават на антируска позиция. Те мислят, че това е панславизъм. Да. Настъплението на българите, това е Да, част на от славянофилите. славянофилите, панславизма. Да. И те тогава минават на антируска позиция. Те са подкоросени, впрочем, от Великобритания. Да. Дизраели, нали? Да. Използва гърците за фронт срещу Русия и нашите по-хубаво не е имало за тях. Да. Щом е така, прекрасно, нали? И тогава вече те са могли за 10 години да изготвят такава структура. Между другото, Игнатиев, тогава ние много често му правим голямо евала за Сан Стефано и с основание. Да. Нали, големи заслуги, добре. Но Игнатиев има огромни заслуги, за съжаление без резултат краен, Да. за българската църква. Да. Той тогава, може да кажем, че е преорал целият Цариград и цялата империя, само да вкара малко акъл в главите и на гърците, и на българите, защото и едните и другите се издънваме, Да. за съжаление. Да. Турците ни изхитряват тогава. Да, Това е както винаги. триумф. Да. Триумф на турската дипломация е българската екзархия. Да. Защото тя е много проста. Да. Разделяй и владей. Да. Това е желязната, но винаги действаща формула. Ако успееш да разделиш враговете си, ще ги владееш. Така е. И турците успяват да разделят българите от гърците. Ако имаше българо-гръцки съюз, той ще бъде непобедим. Да. Но разделил ги, почваш да ги владееш. Да. И тук имаме една трагична страница от българската история, за съжаление, неотворена. Да. Коя е тя? Трагедията на българите патриаршисти. Да. Тези, които остават верни на Цариградската патриаршия. Да. Това са десетки хиляди хора. Като казвам десетки хиляди, никой не ги е броил. Да. Може би са стотици хиляди. Да. В Македония, Беломорието и така нататък, които са чисти българи етнически. Така. С училища, с всичко. Но когато са изправени пред този избор, Да. а и след това, когато са подложени на друг натиск, по повод на Илиндско въстание и разни други Да. поводи, нали, ще им кажат, ще го изколим, ако не минете към патриаршията. Да. Нали. И те минават към патриаршията. Да. Питаме се какво става след това. Какво става? След това те стават чужд сред свои, свои сред чужди. Да. Значи те, Ни рак, ни штука. ни рак, ни риба. Да. Българите, ние забравяме за тях до ден днешен. Това е трагично престъпление срещу българи. Да. Кои са те? Ма това са мъченици. Да. Те са вкарани по затвори, по това, но бити и така нататък. Ние не ги споменаваме. Да. Нали? И останали, така да се каже, в гръцка територия. И гърците им казват, о, прекрасно, ма вие не сте българи. Да. Дай се разберем. Тук имена да се сменят веднага, училища български да забравите, почвате от утре гръцки. Така. Ти вместо Иван ставаш Йоанис, ти ставаш еди кой си и 5, 10, 15, 20, 50 години, нали, те още хора помнят, баба ми, дядо ми, нали, след 100 години той се е чист грък и приключихме. И това са съдби, пак казвам, може би 100 000, може би 200 000 души. Да. Нали. И защо в момента ни нямаме мълцинство в Беломорието и в Македония, Българско, гръцка Македония, да, българско българско. мълцинство, ние нямаме. Кьорав българи няма там. Това е причината. Да. Нали, че България не разбира, че схизмата реже от живото тяло на българството една ръка или един крак. Да. Нали. Ако бяхме си останали единна българска църква с български език, че тези хора нямаше да се делят никога. Да. Защо? Те си уважават език, уважават си рода, песни, обичаи, всичко си уважават. От ден на ден. Нали. Така че, ако ние... освен това, ако погледнем строго Да. канонично, Канонично на тази. канонично, ами че ние сме кривите. Да. Ние правим нарушението. И най-лошото е, че във всички учебници, Да. включително и в Тончо Жечев, нали, пише така с нескрита гордост, че българите били много хитри тогава. Да. И вместо Мисля да... се ми за много хитри. И накрая се един по И парата. вместо да съобщят, казва, От много хитрост. в литургията има един момент, в който свещеникът е длъжен да спомене името на своя архиерей. На патриарха. В случая на патриарха. Да. Нали? И Иларион Макриополски, когато идва момента, те са го режисирали предварително, Да. когато идва момента да спомене свещеника, по-точно, не самия Иларион, да спомене името на патриарха, той и спира. И народа започва да вика: не сакаме го патрика от Долу гръцкия долу патрика. гръцкият патрик. Нали? И замръзва Да. литургията. Иларион се подава отвътре. И казва: не сакаме го патрик отдолу. Да. И тогава, според Тончо Жечев и другите, нали, тогава вместо името на гръцкия патриарх било произнесено името на турския султан. Абдулмеджид. Да. И с това българите изхитрили всички. Да. Излъгали Най-вече ги. себе си. Да, в случая себе си, нали? Да, както винаги. Защото, да не забравяме,
Става дума за Великден. Най-големият празник на празниците. Мига, в който Христос възкръсва. И ние вместо да мислим за Спасителя на света, за Неговата смърт, Неговото възкресение, а като минат тези най-вълнуващи мигове в църковната година, нали, празника на празниците, деня на дните, нали, вече след това да се занимаваме с политика, с това, с онова, нали, ние вътре в храма, вътре в светата литургия, на най-великия празник вкарваме турския султан, нали, откъде, нали, като патриарх. Вместо патриарх. Това е нещо уникално. Това е уникално в историята. Нали? Аз се надявам, че не е било точно така. Аз мисля, че те грешат нашите, понеже не разбират от литургика. Аз мисля, че деца щеше да му се схване ченето на поп Тодор, нали? И на Иларион, ако беше станало това нещо. Мисля, че не е било точно така, но все едно. Няма български Великден. Има Христов Великден и никакъв друг. Всичко друго е от лукавие. Христовия Великден си Христов Великден и ако ние си бяхме, както се казва, отдайте кесаревото кесарю, Божието Богу. Да. Ние, ако искаме да се подмазваме хитро дипломатично на султана, да се подмазваме там в друго време. По светски начин. По светски начин. Като отиш да правиш дипломация, се прави като дипломатите. Нали винаги смесваме. Обаче в храма да правиш дипломация, в храма да правиш политика, това нещо е точно, нали, не това, което Христос е казал. Значи, смесваш кесаревото с Божието. И, за съжаление, ние не виждаме как десетилетия по-късно плащаме за тази работа. Проблема ни е, че ние много по-късно плащаме. Ако бяхме платили след една година, ще да се научим урока. Но бумеранга се връща след няколко десетилетия. Бумеранга на злото, както казваше Волен Сидеров. Може да се каже, да. Този бумеранг се връща по време на балканските братоубийствени войни. С Гърция. Да, с Гърция. Да. Защото вместо да сме, както в Първата война, единни, ние почваме братски да воюваме и тогава едните и другите се скапват. Тоест, както вие пишете в книгата си, за всеки наш триумф, на българите е един айсберг, а отдолу е огромното подмолите на катастрофата. Да, точно. Ние гледаме на айсбергите само над водата. Една бяла планина, прекрасна. И другото интересно сравнение е, че докато героите на Достоевски от бесове, нали, вият от ужас над бездната, както е Ставрогин, Кирилов или Верховенски, техните реални събратя, т.е. нашите братя българи, и съвременници с песни скачат бездната. Летят към... Ето гледаме сега. Какво нещо? Бойко Борисов каза, че Разпети петък трябва да е официален празник. Нали? Видяхме го току-що, че целува иконите във Варна. И същия този премиер отрича явно това, че е причина за катастрофата, за нараняването на едно момче и много други неща. Просто това е необяснимо като психология. Но разбира се, това са други теми. Така, ще ми се да обърнем така очи към съвремието ни в темата православие и история и да поговорим за тъй наречения неопаганизъм, новото езичество, което залива не само България, разбира се, но при нас е много очевадно. Потвърждават се тези думи на Йосиф Брадати от 18 век, че е обиколил много земи, но толкова бродници, врачки и баячки, както е видял в нашата земя българска, не е виждал никъде. Нали? Този така възрожденски просветител от град Елена. Ето, като започне от Вангелия Гущерова, тъй наречената баба Ванга, която вече дори има храм в Рупите, едва ли не светица, която няма нищо общо, разбира се, с християнските светци. Като видим всички ясновици, които от екрана гадаят, вещаят, ликуват, даже и последния скандал с този астролог Емил Лещански и Хасковли, които той създаде психоза на хората от този град, че чакат сериозен трус, се оказа, че няма нищо, след което обвини българите в дипилоглавие. Цялата тази паплач от духовни пирати, които промиват мозъците и от екраните, разбира се, на телевизорите, от всякакви телевизионни канали. Какво бихме казали по този нов Содом и Гомор в сферата на духовното? Ами, първо, това е едно изключително опасно събитие, явление. Второ, за съжаление, хората не са имунизирани срещу тази епидемия. Значи, тя настъпва както един спин, като една чума. Ние нито търсим лекарства, нито разбираме, че има епидемия, че има чума, а гълтаме отровата спокойно. Да, съвсем спокойно. Значи,
трябва първо да се така просвети обществото по отношение на всички проявления на подобна болна мистика. Да. Сега, разбира се, ние сме наясно, че събитията сами по себе си са реални. Значи, когато баба Ванга познае, че откраднатата жигула на Иван се намира през 5 села в 6-то, тя наистина е там. Междуселския път в Храстици. Да? Абсолютно, да. И то отива и намира там и вика: велика е баба Ванга. Да. Ето е въдичката. Да. Ама господаря на Ванга знае всички коли в момента къде се намират. Да. Всичките ги знае и номерата им знае на Изус. Да. Той е дух силен и многосилен. Слава Богу, не е всесилен. Да. Но ние трябва да правим разлика. Могъл да увлече 1/3 от ангелското воинство срещу Бога. За него да открие някакви подобни... Това е забавачка. Това е, елементарно. Ние не трябва да се фащаме на тая въдица. Значи... То там е най-силната въдица. Да. Защото хората ги боли. Изчезнало детето, открадната колата, това. Да. И ония вече... Чакай сега. Че луди пари им дават. Наскоро една ясновидка, забравих името, 450 хиляди лева събрала за една година. Айде обикновените българи да ги съберат. Защото винаги... Защо не ги дадат в храмовете? Ако 450 хиляди дадат, всички бургаски храмове ще се покрият, ще се ремонтират и ще се направят нови. И това, и за просветна дейност, и за грижи за болни и така нататък. Но, има един такъв момент. Значи, ние, в крайна сметка, трябва да имаме мерило за явленията. Да. Ако нямаме мерило за явленията, как ще разберем едно нещо добро ли или лошо ли? Идва твой най-добър приятел, Яго. Да. И ти казва: видях Дездемона, кърпичката, услуга ти прави. Да. Услуга ти прави. Честен човек. Да. Нали? И от тело се удушава Дездемона. Да. Как няма да се фанеш на тая въдица? Нали? Имаш ли критерии? Нали? Трябва да имаш критерии. Нали? Всеки ще излъжи. И зато и ние трябва да кажем: чакай сега, понеже критериите са много относителни, дайте да намерим един, който да не е относителен, който да е сигурен. Нали? Ние, ако не измерваме с Христос всички събития от нашия живот, ние ще сбъркаме. Теорията на относителността в духовния живот е пагубна. Абсолютно. Е ясно. В духовния живот имаме теория на абсолюта. Да. Значи, Христос е абсолюта и чрез него ние получаваме в момента отговор на всички въпроси. За това са и тези непрестанни удари срещу абсолюта. Имам предвид романите на Дан Браун, филмите на Камерън, всички тези на Казанзаки с романите. Това са такива удари, или пък както духовните пирати и секти твърдят, че Христос бил соларно божество като всички други, че не бил историческа личност, че бил символ, че бил поредица от аватари и учители на бялото всемирно братство, езотерик, окултист, не знам какъв, като Хермес, като Кришна, като Буда. Колко инсинуации, колко лъжи върху този абсолют, защото той е фундамента на човешката душа. Те ще го атакуват до края на времената. Да. Значи, те не могат да спрат тези свои атаки аз дори очаквам да стават още по-нагли. Да, те стават. Той на Дан Браун е доста нагло, макар че то не е ново. Да. Нали? И той има много такива. Но Камерън се включва. Ето сега последния филм на Джеймс, мисля, че беше Камерън, е Аватар. Казва се Аватар. Какво е Аватар, знаем. Това е духовен източен учител. Нали, той, който той е същия режисьор, който откри костите на Христос. Значи Христос не е възкръснал според тази логика. Как ги е открил тия кости, сигурно са били надписани. После се позабрави тая. Не, високо е, че тези продължават, нали? Продължават тези атаки. Мария Магдалена била съпруга и така. Ние в България, за съжаление, сме по-уязвими в това отношение. Религиозното невежество е много силно в нас. Това е. И никой не се бори с това религиозно. В Гърция това нещо по-малко минава, в Сърбия по-малко, в Румъния по-малко, в Русия по-малко. И как ние видяхме руската църква и гръцката църква колко сериозно и твърдо реагираха срещу новите лични карти, където ще има всички биометрични данни на индивида. Той става като една мишка в компютърен концлагер. Да не говорим, че в Западна Европа вече има хора с микрочипови на челото и на пръста на ръката, както го пише в Апокалипсиса на Йоан. Така е, за съжаление, много нашата църква не реагира обаче. Нашата църква не реагира. Ние не трябва да забравяме, че нашата църква е, бих казал, с много изтекла кръв. Да, с този разкол тия със разкола, схизмата преди това. Ние
Тя не може да стъпи на крака. Тези 70 години схизма. Последното дело, за което говорихме в Страсбург. Последната Разбира се. щуротия на те наречените европейци, Да, които само са ни гледали през цялата ни история сира. Така че ние не трябва да си представим нашата църква, както е била по времето на Свети княз Борис или както е била Вселенска църква по времето на Юстиниан или нещо подобно. Нали? Не, ние сме в тежко състояние, че представете си един човек, един организъм. Значи, бият го с чували с пясък, нали, 10 часа. После го удрят с тояги по главата. След това го ритат в корема. След това му избият всички зъби. Нали, после казват, тая църква, защо нищо не прави? Как ще прави тя? Не може да бъде солук. Да, има едно предание църквата на мълчанието. Да. Тя може би трябва да е рокаджийски концерти да прави църквата. Да. Де да беше църква на мълчанието? Че мълчанието и сихазма е основно състояние на молещия се човек. Да. Молещия се човек е в вътрешна тишина. Да. Мълчанието е, как да кажа, белег на мъдрост, на смирение. Де да бяхме църква на мълчанието. Да. Между другото, отец Боян Сарев остро реагира срещу това предаване. Разбира се. Не. Това църква на мълчанието е от хора, които смятат, че лаладжийството е критерий. Нали? Не. Църквата трябва да говори вярно, твърдо, категорично, ясно, но тя не бива да вика, да ръкомаха, да прави шоу. Да, както пасторите от протестанти. Нали? Скоро гледахме как роми прохождат по нашите стадиони, па се оказа чиста шарлатания. Не. Това нещо, човек отдалеч като го види стила му, вече издава нещо нечисто. Така че, нека да видим какви са били светците. Свети Евтимий Търновски, Свети Йоан Рилски. Това са смирени, събрани в себе си хора. Теодосий Търновски. Евтимий да не би като дойдеха турците да почна да вика, да крещи, да си изкубее очите. Не. Тихо, спокойно, смирено. На кого ни оставяш? На Святата Троица. Това е положението. И наистина... отбранява града. Святата Троица е с нас. При всички времена. Тя е тук на масата. Пред нас, пред цялото ни предаване. Така че православието винаги ще бъде една вяра, свързана с мира, вътрешния мир, с любовта, с това, което Христос е бил. Той не е бил викач. Той не е бил площаден агитатор. Да. Не е ръкомахал. С барабан не е хорал. Не. Той е бил един смирен, тих, мирен човек и дори изправен се пред най-голямата неправда в историята, той дори не я разобличава. Прости им Боже, те не знаят какво правят. Да. Като агнец отива на заколение, без викове, без протести, без петиции и така нататък. Така че ние не трябва да очакваме от православната църква някакъв друг вид поведение. Ако тя има друг вид поведение, тя не е Христова. Тя трябва да следва неговия пример. Точно така. Разбира се, и с неговата чистота, и с неговата любов. Ние трябва да сме христоподобни във всичко. С неговата сила на духа и твърдост. Ние, за съжаление, не сме такива. Ние цял живот ще се стремим. Но примера е наистина съвършен, а ние сме несъвършени. Всички ние. И дай Боже да имаме поне малко от богоподобието, към което сме призвани. Благодаря ви, господин Тодоров. Времето на нашето предаване изтече. Уважаеми зрители, надявам се да сме били полезни с господин Тодоров. Както винаги, при изключително интересни предавания нямаше зрителски обаждания, но наистина в някои предавания е по-добре да научите неща, които никога не сте чували, не сте чели, отколкото да си говорим общи приказки за неща, които не сме наясно нито вие, нито аз в детайли. И така, пожелавам ви да сте винаги в пътя на православието. Пред вашите очи да не изчезва никога примера на нашия Спасител, Господ Исус Христос, който проля кръвта си за греховете на този свят и единствен успя да победи своя враг Сатанаил, който заради своята гордост беше низвергнат от Върховния Отец в адските селения. Успешна и спорна седмица от мен до следващия понеделник с предаването Без маска. Приятна вечер!